Не е ли прекрасно? Не мога да спра да се любувам на тази гледка. Мотора ми е сглобен отново, има си седалки, резервоар, работещ съединител, почистен, но еуфорията ми няма да трае дълго. Започвам нов ремонт, или по-точно отстраняване на проблеми, предизвикани миналата година. Колко много се зарадвах на тази снимка, като видях всички боядисани компоненти. Тези черните са наред, но има проблем с сивото. Въпреки че майстора ме предупреди, че могат да се отцветят, не го послушах и сега ще си платя за това. Да ви покажа какво се случи. За да видите по-добре, ще пусна бяла светлина. Ето вижте цялата тази жълтилка. Това е бензин, масло, гарнитурата протече, също както протекоха тези гарнитури и се наложи да ги сменя. Вижте видеото по-горе. За да махна този капак, трябва да източа маслото. А за да източа маслото, трябва да загрея двигателя. Какъв по-добър начин от това да покараме малко. Така, разходката приключи. Беше много хубава обиколка. Ходихме до Лукорско. А сега на централната стойка. Двигателя е още топъл. Централната стойка на този мотор е едно от прекрасните неща. Тя позволява да обслужиме голяма част от мотора без помощта на сервизи и майстори. Вземем се да източваме маслото. За да не цапам гаража, постивам хартия. Тръгна. Сега слагаме една стъклена купа да събере маслото и развивам. Ето го и него. Точно в десятката. А за да изтече по-качествено, развих и капачката за наливане. Маслото се изкапа, запърсваме и връщаме пробката. Приготвям се да сваля масления филтър, макар и с централна стойка не е много удобно. Дали ще успея на ръка? Едва ли. По дяволите, нямам инструмент за него. Ще се наложи да импровизирам. Ще се опитам да направя турникет, да го стисна и да го завъртя. Ето. Тръгна. Ще го развъртя, ама за следващия път ще си купя инструмент. Върнахме паничката с маслото и доразвиваме. Обема ми стигна абсолютно точно. Вижте филтъра, който съм взел. Японско качество за японски мотори. VT 1100C, точно като моя. Сега да го отворим и да видим какво има вътре. Гарнитурката трябва да се намаже с малко масълце, може да се вземе дори от старото. Ето така. И отивам да го сложа още сега. Маслото изтина и е време да го сипя в тази туба. След това безерие ще направим. Всичко се побра в тубата и не разляхме много. Сега да си осигурим достъп до този капак. За удобство махаме и стъпенката заедно с превключвателя на скоростите. Всъщност той не е само за удобство, но наистина това се махне. Айде излезде. Айде. Приближаваме се все повече до развиване на капака, но първо ще махнем помпата на съединителя. Само преди седмица от тук се лееше спирачна течност. Може да видите видеото. Първо ще махна този малкият триъгълен капак. И идея си нямам какво има вътре. Ето го. Гадост. Добре, че съм си подложил хартия. Така ще изглежда цялата боя след време, ако не я махна. Жълта. Почистихме малко, сега да махнем тази декорация. И се заемам да развивам самите болтове. Това е последния болт. Сега да видим дали ще иска да излезе. Какво те държи, бе? Какво те държи така, бе? Ужас. Разбрахте ли, дами и господа, какво пречи? Робара. Ето го излиза. Хоп, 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 лекичко. Вау! Какво има вътре? Генератора.
Успях да извадя бобината, кабела си остава тук, връщам я на мястото си. Опа! Това не го очаквах. Ега си. Мисията е изпълнена, сега трябва да изчистя боята. Няма време за губене, да се залавяме за работа. Капаците са на масата, изчистването на жълтата боя ще отнеме доста време, затова няма да го заснемам. Но ето кои са основните фази. Първо трябва да премахнем старата боя. Взел съм някакъв гел за целта, ще видим дали ще свърши работа. Ако се справим добре, втората фаза е шкурене. Набавил съм си шкурки с различна грапавост и някакви гъбички за по-трудните пространства. Третата и последна фаза ще бъде полирането. Взел съм си някакъв комплект за това. А за по-неудобните и недостъпни места мисля да ползвам ето тези пухчета. Еми да започваме. Как изглежда от това нещо. От малкото към голямото, от лесното към трудното. Намазвам сега този гел тук и да видим какво ще се получи. Трябва да го оставя за няколко минути да подейства гела. В инструкциите пише, че след 1-2 минути старата боя може да се махне с гъбичка или перцал. Не ми се струва, че иска да падне. И напробваме с това. Как се бели хубаво. Ще стане. Аз си действам и ще се видим на шкуренето. С много упоритост боята от капака е премахната, виждате хубавия сив цвят на алуминия. Малко е грапав от песъкоструйката преди боядисването, но и това ще го оправим. За махане на боята ползвах тези инструменти, а на това му хванах цаката. Трябва да се намаже по-дебел слой и да се изчака поне 20-30 минути, за да подейства. За жалост кенчето ми свърши и за другия панел ще трябва да си купя ново. Идва ред на най-времеемката част. Шкуренето. Тук ще прекарам доста време, докато стигна до водната шкурка. Пожелайте ми приятна работа. 4 вида шкурка преминаха през малкия капак, сега е гладък и лъскав. Като го полирам, ще блесне като огледало. Ред е на големия. Часове работа с шкурката и големия капак е лъскав. Да не ви обяснявам тия криви профили как съм ги търкал. Беше супер гадно, но резултатът е на лице. Време за полиране. Да видим какво имаме тук. Тези дискове, според картинката първо ни трябва този и се закрепва за дрелката. Сега натъркваме добре и полираме. Не знам дали виждате добре, но постигаме невероятен ефект. Казах ви, че ще стане като огледало и имаме още един диск, не забравяйте. Преди това ред на трудно достъпните места. Тука и тука. Супер! Преди да зажуля големия капак, ми е любопитно какъв ли ще е крайният резултат. Слагаме приставка номер 2 и да действаме. Това наистина стана като огледало. Страхотно е. Знаем процедурата и за големия капак. Тази процедура е доста лесна и приятна. Особено като се сравни с шкуренето. Бръмна ми главата. Страхотен резултат след полирането. Време е да го връщаме обратно. Първо трябва да вкарам бобината, където си беше. Самия кабел се придържа от скобичка. Ето е и новата гарнитурка. Сега ще нанеса тънък слой
силикон за гарнитури, да не шава докато я монтирам. Наистина е намазана тънко, както може да видите, по-голямата част от силикона е върху картончето. Готови сме да поставим капака на мястото му. Махането му беше трудно, а слагането също няма да е лесна задача. Ето, набутане е най-накрая. Ето ги старите болчета. Доста ръждиви и мръсни. Не искам да ги слагам. Затова си взех оригинални, нови на Honda. Не съм взел целия комплект, а само видимата част. Ще има ли разлика? О, да. Тук долу може да сложим и някой от старите. След като капака е монтиран, трябва да подредя и тези зъбни колелца. Те се крият зад това малко капаче, но за него не можах да купя гарнитура. Затова с помощта на принтер си направих възможно най-точния шаблон. Залепих го върху лист за гарнитури, рязах, перфорирах и след като махнах тиксто и шаблона, вижте какво се получи. Страхотна е, нали? Време да я сложим. И тази гарнитурка ще задържа с малко силикон. Не съм голям фен на тази цапаница, но да ви кажа, върши работа. И го монтирам внимателно. За жалост за този капак не можах да взема нови болчета, но се постарах да почистя максимално главите на старите. Съвсем леко придържаме и като стегне силикона, завивам до край. Докато чакам, ще върна помпата на съединителя на мястото й, но преди това ще сложа ново уплътнение. Доста е твърдичко. Това е пластмаса, не е гума. Изглежда все по-добре и по-добре. Какво мислите? Силикона би трябвало да е засъхнал. Сега да позатегнем малко, но не прекалено. Не искаме да разцъфнем някой от резбите. Нарочно не хващам в края на дръжката, защото бих имал твърде много сила. Хайде и тази декорация. И е време да върнем стъпенката и лошчето за превключване на скоростите. Готово! Настройването на височината се прави с тия двете гайки, да си има в предвид, че едната е с обратна резба и малко странно се работи с нея. Последното нещо, което ще направя от тази страна е да махна тази стара разкъсана гума и да я заменя с тази новата. Ето я, застана си на мястото, изглежда страхотно. Гледам го и му се радвам. Най-накрая след толкова дни работа е сглобен. Дали да не му сипя масло и да покарам малко? За жалост се налага да го обърна и да се погрижа и за този капак. Той, както виждате, е по-голям, но с по-лесен профил. Взех още едно кенче с гел за махане на боя, както и мисля да пробвам и този флакон. И започваме работа. Процедурата тук е същата. Махаме стъпенката, лоста на спирачката, декорацията, стигайки до същинската част. Започваме с капака на съединителя. Сега как да го махна? Дали да не го помоля с това гумено чукче? Ето го! И веднага продължаваме с големия капак. Първо разхлабваме болчетата. Някои тръгват лесно, други по-трудно, но всички тръгват. Развивани са скоро, само преди година. Трябва да махна ауспуха и тази част от рамката. Тя се разглобява. Повдигнал съм леко двигателя, защото той е закрепен тук, за тази част на рамката, която ще махна. Да го освободим. Да подложа тази тринога, че сега като развия и втория болт, ако стане някоя беля, да може да го хване. Safety first. И така. Рамката е свободна. Дава достатъчно пространство да махна капака. Ето го и него. Текло е масло и от тук. Ей, и още тече. Хайде, изчезвам от тук. Чакаме сваляне на боя и шкурене. Дни наред упорита работа, боята е свалена, а алуминия излъскан до огледало и на двата капака. Поставяне на нови гарнитури и нови болтове.
Всичко е готово за наливане на маслото. Миналата година карах с Repsol, тази година съм взел Bardal. Нямам някакви конкретни предразсъдъци, просто такова имаше в магазина. За тази стара машина слагам 15 V50. Имаме 3 литра и 300 в двигателя. Сега да запалим и да напълним масления филтър. До тук. Ще трябва да глътне малко ток преди това. Ще трябва тук. Минаха няколко часа и батерията би трябвало да е заредена. Честно казано, щеше да е чудо, ако бе запалило от раз след един месец престой. И да пробваме отново. Жив си! Колко се радвам да чуя твоя нежен глас. Това би трябвало да е достатъчно за филтъра. Проверявам нивото на маслото и доливам. Окей сме. Днес няма да мога да покарам, но това, че гледате видеото, означава, че съм готов за сезона. Ще се видим някъде навън. Чао и до нови срещи!